Здравейте, аз съм Иво, един от основателите на Pet Vitamin House, най-якия зоомагазин в град Варна. Днес ще поговорим за това дали ще се отровя, ако продължа да опитвам кучешка храна. Всъщност знаете, че в моята поредица сравнявам кучешки варианти с човешки алтернативи и давам своята реална оценка на база на вкуса и състава на тези продукти. Ето, например, преди малко записахме едно видео и пробвах един нов продукт, който вкарахме от Испания с марката YogoPet. Това е плодово мляко с диня и ягода и го сравнявах с този негов човешки вариант, който е с горски плодове, пак плодово мляко. Сега въпросът е, ще ми стане ли нещо заради това, че съм опитал толкова много кучешка храна? Първо важно да уточним, че всъщност това не е кучешка храна, кучешка като кучешка. Казваме кучешка, защото в нея няма съставки, които могат да навредят на вашите домашни любимци. Всъщност тази храна, която опитвам в моите видеа, е напълно подходяща за хора и даже бих казал, че в доста от случаите е по-добра от човешката. Сега ще ви дам един пример. Сравнявам съдържанието на тези два продукта, които държа в ръцете си. Пастеризиран йогурт без лактоза, лиофилизирана диня и ягода по 0,2% и минерали 0,007. Това е състава на този продукт. Няма нищо вредно, нито за кучета, нито за котки, нито за хора. Докато сега гледаме състава на ето този продукт, който е човешки продукт. Краве мляко, не пише колко проценти, не е ясно, може да е 5, може да е 10, никой не знае. Мляко на прах, нещо, което аз не мисля, че е окей. Вода, всъщност тази вода, тя може да е повече от половината от състава на това мляко. Аромат горски плодове. Тоест тук даже нямаме истински плод, тук имаме аромат. Отцветители. Важно е и другото, което аз лично винаги гледам, когато консумирам някаква храна, колко захар има в този продукт. Тук има 11,5 грама на 100 мл. Тоест може да кажем, че 12-13% от състава на това нещо е захар. Представете си. Ако трябва да сравнявам аз като човек за себе си, аз бих избирал този продукт, който да, ние наричаме кучешки, но е достатъчно безопасен и за хора. Така че ще се отровиш бе, всъщност това не е много валидно и няма да се отровя. А вас ви предизвиквам в коментарите да ми напишете още какво да пробвам като кучешки продукт и да го сравня с човешки. Ай, до скоро!